игра. Да. Чакайте на вратата. Не сте ми чули пак. Просто днешния клип ще играем. Тук това не мога да игра. Вижте колко са силни. Проблемът ми е сега в тази игра. Не мога да се апгрейдвам. Този. Не мога да си ги апгрейдвам. Само тези легендарните ли епик ли бяха, не знам, но тук не съм първи, но съм бил първи. На кое място съм? Ето на това 7803. Това място съм. Вижте какво ще спечеля. Чакайте. Ето това. Ако искате да играя някакви игри, просто ми пишете долу в коментарите. Ще ги пробвам в мобайл. Може би. Не със сигурност. Лайквайте ме. Тези ще се бия. Кои са слабаци? Избираме най-слабия сега. Че тук натискате. Тук натискате, ако не знаете кой да биете. Така. Ето този. Хиловете се използват за спешни случаи, но това не беше спешен случай. Някой от тук доста трудно се спечелват. Примерно тук този Рафаел може да си го спечелите обикновения. Този не, но обикновения може да си го спечелите от играене. И ви го дах. Този сега ми се струва слабо, защото кивът му изглежда не по малки черти, а по големи, значи е слаб. И така. Бият само кучето. Ето. Готово. Този ми си изглежда по-слаб. Тук босовете са силни. Хора порих. Само един ми убиха, но няма значение. Така си им убих всички. Пуснахме клопта. Мразя така като става темна.
стола 10 за спринтър. Получите видео фри пас. Добре. Защо някои го питат Мишока? Мишака. Мишкорант. Мишкорант. Сега ще ви покажа къде да се купувате герой и как да спечелвате герой безплатно. Значи, отивате тук при Неос на новини. Цъкате това третото жълтото шопа и от тук може да си купувате. Ето така. И ето от тук. Аз винаги си купувам от тук. Ето от тези жълтите. Доволен съм много и сега съм връчен. И пак почваме. Чакайте само да си купа. Тук 3 реклами. И тук влизате в последното чупа, червеното. Ако искате, се абонирайте, за няколко лева на месец. Ако искате, не го правете, аз няма да го правя. Но това ще отнехме клип и чао. Пишете в коментарите какви клип.